Районната прокуратура в Пловдив повдигна обвинение за хулиганство на арестуваните инфлуенсъри. Клип на гавра с дете със специални потребности и тяхно участие беше разпространено в социалните мрежи. Затвор до 5 години заплашва задържаните, а прокуратурата призова родителите да следят какво гледат децата им в мрежите. Тодор Огнянов попря Куртошо Куката, Петко Атанасов Чеченеца и Емили Тротинетката помолили общ познат да намери лице, което да бъде лесно манипулирано за участие в клип, съобщиха днес от прокуратурата. Така попадат на 20-годишното момче, което е със специални образователни потребности. Начално пострадалото лице отказва, и то неколкократно. Въпреки всичко, общият познат продължава изключително настойчиво да му звъни по телефона и да го убеждава колко е хубаво да се запознае с тези лица, които заснемат клипчета, и че може да бъде известен като тях. Клипът е сниман пред погледа на много хора, които в това време се намират в Пловдивския мол. Никой от тях обаче не подава сигнал за гаврата. Ако някой беше сигнализирал на телефон 112, полицията ще да вземе преждевременно мерки. Съветът за електронни медии излезе със специална позиция във връзка с скандалния видеоклип. Съветът за електронни медии осъжда остро бруталното погазване на хуманността и откритата демонстрация на бездушие към хора със специални потребности. За съвета е смущаващо безкритичното и широко разпространение на клип, унижаващ човешкото достоинство и безцеремонното погазване на добрите нрави. Съветът за електронни медии апелира към доставчиците на медийни услуги да не се превръщат в платформа за дискриминационни практики, както и за популяризиране на лица, преследващи скандална слава и евтини сензации. Комисията за защита от дискриминация също се самосезира. Тримата арестувани остават в ареста за 72 часа. Утре прокуратурата ще иска постоянното им задържане под стража. За BTV новините, Райна Зайкова.